Здравей, Иляне! Днес ти се включи в първото обучение, което е част от мениджърската ни програма. Какво мислиш за днешната тема? Темата е много добра, защото ние градиме имидж и име, а хората, които след това го защитават и защитават доверието, което са ни гласували клиентите, също са много важна част от екипа. И това обучение е много ценно с цел подбор на правилните хора. Чудесно. А ти като менеджер какво би ни дал като идея за следваща тема или кое за теб би било ценно и важно да научиш още? Вие се справяте чудесно с всяка една тема и всички колеги тук сме достатъчно подготвени, но винаги има какво много да научим. И това, всяка една тема има нещо ценно и човек трябва да се развива, така или иначе. Винаги може да намери нещо ново. Така е, разбира се. Добре, каква е твоята причина да бъдеш член на нашата асоциация? Заедно можем повече. Това помага на нашите клиенти, защото можейки повече, даваме повече стойност. Разбира се, да. Което е ценно за всички ни. Не случайно е нашия слоган, така че точно казвам. Много ти благодаря. И аз благодаря.